Ивет Лалова, почетен факлоносец на мира. Родена в семейство на спортисти, Ивет активно тренира от малка. Първоначално се занимава с плуване и гимнастика, докато не открива голямата си страст, на която отдава живота и мечтите си – леката атлетика. Започва да се занимава с този спорт през 1996 година, а само 5 години по-късно вече е четвърта на 200 метра от световното младежко първенство. 2004 на състезание за Купа Европа Лалова пробягва 100 метра за 10 секунди и 77 стотни, поставяйки нов национален рекорд и най-добър резултат в света за сезона. С това постижение Ивет влиза в историята и печели 6-то място във вечната световна и 2-ро място във вечната европейска ранглиста. Освен това, официално е призната за най-бързата бяла жена в света. През 2005 тя става европейска шампионка на 200 метра в зала с нов национален рекорд. Печели турнира Златния шпайк на острова и излиза на 2-ро място в годишната ранглиста. За нещастие, седмица по-късно, преди старт от веригата Супер Гран При в Атина, Лалова чупи бедрена кост на десния крак след сблъсък с друг лекоатлет по време на загрявка. За да предпази него, Ивет контузва себе си по начин, който сковава не само спортния елит, но и феновете й по цял свят. В крака на Ивет е сложен 38 см пирон, а лекарите са категорични, че атлетката ще проходи, но едва ли ще може да тича нормално отново. За участие в състезания да не говорим. 7 години по-късно, на Европейското първенство в Хелзинки, Ивет опровергава прогнозите и побеждава не само опонентката си, но и медицината. Ивет е първа на спринта от 100 метра с 11 секунди и 28 стотни и отново е най-бързата бяла жена в Европа. Триумфът се повтаря през 2016 година в Амстердам, когато въпреки прогнозите, че е надхвърлила 30 години, Лалова спечелва 2 сребърни медала в двете най-престижни дисциплини на леката атлетика – спринтовете на 100 и 200 метра. Ивет Лалова е достоен пример за това, че колкото и да е трудно, човек не бива да спира да се бори. Защото най-голямата победа не е над съперника, а над самия себе си. Ивет спечели тази битка, превъзмогна счупената кост, изправи се на крака и пребори себе си. За пробега на мира е истинска чест и привилегия да има в семейството си не само най-слънчевото момиче на леката атлетика, най-бързата бяла жена, но и борец и пример за подражание, нагледно доказващ, че няма невъзможни неща, стига да имаш кураж и сили да преследваш мечтите си.